Много ви благодаря. Винаги съм била зад на сцената и затова ще си позволя малко да поговоря повече. Ива, първо ти благодаря, защото знам какво означава да направиш една такава церемония. Много съм щастлива, че ти си събрала наистина дамите, а колкото и да звучи като клише, жените вече наистина управляват бизнеса. Много благодаря на Максим Бехар, че той всъщност връчи тази награда. Когато аз дойдох в София 96-та година, 98-та година трябваше да взема среща с него. Толкова много ми трепереше, защото за мен един сте библията на пиара. Вие сте мъжът, който наистина... Обяснение в любов е, но вече съм баба, няма да ни обвинят. Беше за мен нещо велико и да получа тази награда е наистина още по-велико. Жорка, с тебе сме правили толкова много неща заедно. Познавам те от тъй такъв, не си мръднал. Не знам, в Код Хелт може би ще ни кажеш кой се грижи за тебе. Благодаря на всички, но тази награда е за екипа на Код Хелт и на Код Фешен и на моя партньор, защото аз вече съм съсобственик. Имам един страхотен мъж, който подкрепя нашия бизнес и това е за екипа на всички. И Ива, моля те до година да има забавите на бизнеса, аз съм първа кандидатура, защото с 3 деца и 3 внучета и работя яко. Мария Бонева е една от дамите, която независимо дали е на високи токчета или на равни обувки, винаги постига целите си. Тази вечер от клуба на високи токчета, разбира се, са оценили Код Медиа. Вече казвам медиа, защото Код Фешън и Код Хелт са едно, нали така? Абсолютно. И сме вече малка медийна група. Надявам се, скоро време много голяма. И ние така се надяваме. Какво е за теб тази награда? Или аз може би от последните 5 години и 6 не съм получавала награди. Като цяло съм човек, който обича да бъде възнаграден труда му. За мен тази награда е награда за всички вас, за целия екип на Код Медиа, защото ако аз съм оценена като добър лидер и като добър менеджер, това означава, че аз имам добър екип, защото един човек сам нищо не може да направи без екипа си. Така че тази малка симпатична награда е за всички от Код Медиа и аз съм щастлива, че все пак рано или късно нашия труд се оценява. Абсолютно, пък аз много се радвам, че винаги споделяш абсолютно всичко хубаво с нас. Какво ще пожелаеш на дамите тази вечер? Тук има всякакви жени от всякакви бизнеси. На мен много ми харесва това, че Ива, благодарение на това, че е подкрепена от Биби Тончева, която знаем, че в годините изключително много подкрепя бизнеса, дори ние на нашите награди на Код Фешън Уърлд, точно за това и дадохме награда, защото тя успява чрез европроекти да помага на малкия, на средния бизнес, разбира се. Пожелавам им да бъдат здрави. Всички видяхме тази вечер, че всъщност жените са едни много готини сиви кардинали, те могат да управляват всякакви бизнеси. Така че си пожелавам наистина в този мъжки свят да има все повече място за жените и то не само с токчета, но да влизат понякога и с кубинки, но важното е да бъдат успешни. И си пожелавам наистина всичко лошо да свърши, ковида, войната и наистина да се отвори един страхотен сезон на социалните контакти и на това да има много усмивки. И както казах на сцената, надявам се до година да има дама, награда за бизнес дама, баба на високи токчета, защото аз след 3 деца и 3 внучета мисля, че категорията е моя. Ами мисля, че наградата е твоя, всичко уредено и за до година. Много ти благодаря, че винаги се спираш и намираш време и за камерата ни, все пак да ни дадеш интервю. Благодаря ти и аз.